Ще моля, мили брати и сестри, да се изправим в уважение към Божието Слово и да намерим послание към Римляните, глава 5. Ако нямаме Библия около нас, окуражавам ви да си ги носите, защото ако нещо ви направи впечатление, може да подчертаете, може да напишете с молив. Така че окуражавам ви да си носите Библиите. А който няма Библия, ще ви моля да гледате от екрана. Послание към Римляните, глава 5, ще прочетем от стих 15. Но дарът не е такъв, какъвто беше прегрешението. Защото ако поради прегрешението на единия измряха мнозината, то Божията благодат и дарът чрез благодата на един човек, Исус Христос, много повече се преумножи за мнозината. И дарът не е такъв, какъвто беше съдът, чрез прегрешението на един, защото съдът доведе от един грях до осъждане, а дарът от много прегрешения за оправдание. Защото ако чрез прегрешението на един смъртта царува чрез този един, то много повече тези, които получават изобилието на благодата и на дара, т.е. правдата, ще царуват в живот чрез единия Исус Христос. И така, както чрез едно прегрешение дойде осъждането на всички човеци, така и чрез едно праведно дело дойде на всички човеци оправданието, което докарва живот. Защото както чрез непослушанието на един човек станаха грешни мнозина, така и чрез послушанието на единия мнозината ще станат праведни. А отгоре на това дойде и законът, за да се умножи прегрешението, а където се умножи грехът, преумножи се благодата. Така че както грехът беше царувал и докарва смъртта, така да царува благодата чрез правдата и да докара вечен живот чрез Исус Христос, нашия Господ. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Не знам, ако сте прекарвали време, както ви помолих предишните две среди, в това да размишлявате, да прибъдвате в Словото относно пета глава, която изследваме в момента. Сигурно сте обърнали внимание, че в даден момент Павел започва да сравнява както така, както така. И в даден момент той казва както, ама много повече. И миналия път се спряхме точно на тази част, че апостол Павел иска да покаже колко е велико нашето спасение или Божието дело на спасение. И много интересен пример дава. Не взима нещо, което е велико позитивно, ами взима нещо, което е велико негативно. Нещо, което е помляло цялата човешка раса, греха. И той казва, както това неправилно нещо, наказанието, е толкова силно, много по-силно е благословението, което имаме в Господа. В даден момент той казва, искам да обясня, понеже може да не се разбира, казва, когато няма закон, няма грях. Нали така? Какво означава това? А когато дойде закона, изведнъж греха се умножи. Така, представете си, че да потвърдя само, а преди това той каза, преди да имаше закон, пак хората умираха. Е, от какво умираха е въпросът. Каква е целта на закона в този случай? Представете си, че изведнъж хората започват да умират. И лекарите казват, ами, естествена смърт, естествена смърт, естествена смърт, до един момент, когато идва микроскопа, който увеличава до 1 000 000 пъти и влиза в най-малките части на нашето тяло и се разбира, че има една бактерия, която убива всички тия хора, които ние сме си мислили, че умират от естествена смърт. Е, това е ролята на закона. С една лупа да влезе така в твоя живот, че ти да осъзнаеш твоя си грях. А не да си казваш, ами то света е такъв, нормално е, един ражда, друг се умира и такива неща. Целта на закона е да ти покаже, че има нещо в тебе, което не е в ред. И ти да пожелаеш спасение. До сега си съмил с сапун, обаче тая бактерия с сапун не пада. И закона ти показва да я погледнеш. Ние знаем, тая бактерия е грехът, който е в нас. Тя идва от Аврам, от Адам. Извинявайте. Това е което казва апостол Павел. Когато иде закона, грехът се умножи. Изведнъж лъснаха всичките
лоши неща, защото Бог изяви своята святост чрез закона. Както когато дойде микроскопа, изведнъж болестите се умножиха, не защото ги е нямало преди това, а защото вече ние имаме възможността да погледнем надълбоко в естеството на човешкото здраве или закона поглежда в естеството на нашата паднала грешна природа. Та, когато идва закона, греха се умножава, защото законът ти разкрива, че причината за да умреш не е просто естествена, а има нещо, което не е в ред в тебе. И апостол Павел обяснява колко велико е Божието спасение, след като ти е открито, че ти наистина си грешен. Миналия път обърнахме внимание на две неща. Текстът казва, но дарът не е такъв, какъвто беше прегрешението. Той започва да сравнява дарът, спасението чрез Исус Христос, прегрешението, това, което Адам направи. Защото ако поради прегрешението на единия измряха мнозина, то Божията благодат и дарът чрез благодата на един човек Исус Христос много повече се приумножи за мнозината. С две думи апостол Павел казва, ако можем да разчитаме, че Бог наказва греха, понеже е праведен, и въпреки, че не му е приятно го прави, колко повече можем да разчитаме в спасителното дело чрез Исус Христос, в което ние знаем, че Бог благоволява да дойде това спасение. И т.е. той казва, да, грехопадението беше огромно, омаза цялата човешка раса, но в Исус Христос имаме нещо много по-велико. Защо? Той казва, защото Бог благоволява в спасението на хората. Той не благоволява в унищожението на хората, а иска всички да стигнат до покаяние и дава покаянието чрез нашия Исус Христос. Чуйте фразата, която използва, то Божията благодат и дарът чрез благодата на един човек, Исус Христос, много повече се приумножи за мнозината. Тук той казва, Божията благодат прави спасението много по-велико. Второто нещо, което ни казва в стих 16, казва и дарът не е такъв, какъвто беше съдът чрез прегрешението на един, защото съдът доведе от един грях до осъждане, а дарът от много прегрешения за оправдание. Тук говорихме за тая част, че Адам направи само един грях и дойде смъртта. Ние сме направили със сигурност много повече от един грях. Нашата природа, нашето естество е грешно. Нашите желания са плътски. Нашите намерения, дори когато правим добро, са били неугодни на Бога. Нашите грехове са много повече. Исус казва, ако чрез греха на един дойде осъждението, спасението, което Бог дава чрез Исус Христос, не е за един грях, не е за два гряха, не е за три гряха, ами за всички грехове, като започнеш от Адам. Исус премахва проклетията на греха, която идва от Адам и всеки един грях, който е до този момент. Та, Божията прошка е велика. От Едемската градина до края на нашия живот. Няма остатъчни грехове. Кой е начинът за да дойде тая прошка? Покаянието. Без покаяние няма прошка на грях. Господ е направил всичко, което трябва да бъде изработено, за да дойде твоето и моето спасение и ни го предлага като дар, като подарък. Тук обърнете внимание колко пъти апостол Павел използва думата дарът, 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 дарът. Той е подарък. Но трябва да го приемеш. И го приемаш с чисто сърце. И като го приемеш, за да го приемеш, ти трябва да кажеш, аз се отказвам от всичко, което досега съм мислил, че има стойност. Покайвам се, че съм мислил, че неща, които са абсолютно нестойностни, аз съм им предавал нещо много важно. Защо? Защото аз намерих бисерът. И всичко друго, което съм мислил, че е бисер, аз го премахвам, за да мога да придобия този бисер. Исус Христос и спасението. И това е момента, в който ние казваме, аз се покайвам. Аз осъзнавам, че целия си живот аз съм преследвал абсолютно безполезни неща, които не само са безполезни, ти си бил виновен пред Бог в преследването на тези безполезни неща. И за тебе Библията ти нарича, че ти си бил
чадо на гнева, дете на гнева и човек, който е бил определен за пъкала, определен за ада. Поради твоите си желания и естеството, в което си роден. И покаянието е момента, в който ти осъзнаваш дълбоко в своята си душа не само думите, не само делата ти, не само желанията ти, мислите ти, ами осъзнаваш, че и самите ти намерения. Дори когато си правил добро нещо в очите на хората, самото намерение било не за Божия слава, а на теб да ти е по-добре. И ти казваш като апостол Павел, окаян аз човек. И добрите ми дела пред Бог се оказва, че са като мръсни дрипи. Кой ще ме спаси? И когато ти осъзнаеш тая окаяност на твоето състояние, тогава Бог чрез голямата си благодат и милост ти дава подарък. Христос, Спасителят. И радостта ти става пълна, защото ти е простено. Ти не си се изчистил. Ти не можеш да се изчистиш. Това петно няма чистене. Няма спирт на този свят, няма пране на този свят, което може да те изпере, освен кръвта на Божия Агнец и Неговия Син Исус Христос, нашия Господ и Спасител. Само това ни спасява. И Той казва, и Той е безплатно. Защо? Защото Господ така е преценил поради голямата си милост и голямата си благодат. Дарът не е такъв, какъвто беше съдът. Дарът е много по-голям. Съдът дойде заради един грях, благословението, подаръка дойде, за да покрие и тоя грях, и абсолютно всички грехове. Толкова е велика Христовата прошка. Стих 17 продължава и казва, но ако ради прегрешението на един смъртта се възцари чрез него, и тук е много важно да обърнем внимание. Той текст ни казва, че причината да има смърт в този свят, причината ти и аз да умираме, нашите баби, дядовци и да се проследим до Адам, причината е грехът на Адам. Чрез един смъртта се възцари. Да, ние се раждаме с грешна природа и оттам нататък стават трудностите и греховете в него. Но апостол Павел казва, смъртта се възцари чрез него, то много повече онези, които приемат изобилно благодата, искам да обърня внимание на думите, които той използва, изобилно благодата и дара на оправданието ще царуват в живота чрез единия Исус Христос. Поради прегрешението на един, смъртта се възцари чрез него. Тоест, заради греха на Адам има смърт в този свят. И казва, но има друг. Има друг, който приема за тебе и за мене, който приемаме изобилно благодата и дара на оправданието. Как можем аз и ти да приемем изобилно благодата и дарът на оправданието? Замислили сте се в тази фраза? Ако сте прекарвали време през тези две седмици да четете, не знам дали ви обръща внимание тази фраза. Как мога аз изобилно да приема тази благодат и дарът на оправданието? Основата, мили брати и сестри, е благодарност. Като осъзнаваш какъв си и какво Бог е направил за тебе. Ако четем Стария Завет, обърнете внимание, Бог постоянно им напомняше, спомни си какъв си бил, спомни си откъде съм те извадил, спомни си. Защо? Защото човешкото сърце има тая тенденция да се възгордява. И когато Бог ни възстанови и направи, изведнъж, без да искаме, в нас се прокрадва мисълта, че аз направих това нещо. Той предупреди израелтяните и като отидеш тази земя, която е богата, има всичко и каквото си поискаш, да не вземеш да кажеш, аз със силата на моята ръка изработих всяко това нещо. Но си спомни как Господ твоя Бог те изведе от Египет през морето, през пустинята и те храни и те напоява и по всяка възможен начин се грижише за тебе. Целта каква беше? Да създаде в Божия народ едно сърце, преизобилстващо с благодарност за Божията благодат. Бог каза на Израел, аз те избрах, защото така реших. Дори на едно място каза, от всички народи ти си най-кривия, най-опакия.
И аз нарочно тебе избрах, за да покажа величието на моята сила. Мили братко и сестро, Бог ни не е избрал, защото сме много красиви, много хрисими, много добри, много смирени, много тия неща. Напротив, ние сме били отвратителни по отношение на Божия стандарт. Той е избрал да ни възлюби. И единственият отговор на тая любов, която можем да имаме, е да приемем изобилно Неговата благодат със сърца, приливащи от любов към Бога, със сърца, приливащи от радост към Бога, със сърца, приливащи от благодарност към Бога. Много ви моля, мили брати и сестри, да изследваме живота си в тази част. Да не би да вземем Господ за даденост. Ми Той е Бог, Той прощава, Той е любов, Той е това, Той е длъжен да ми прости. Не, когато ти изобилно приемаш тая благодат, става промяна в твоя живот. Бог започва да живее в тебе, защото ако има гордост в тебе, Бог няма да живее при тебе. Казва, Бог на горделивия какво прави? Противи му се, ами на смирения дава благодат. Е, ние приемаме изобилно от тази благодат. Благодарното сърце е смирено сърце. То осъзнава, че има някой над него и всичко, което има, му е дадено от този, който е над него и то е благодарно. Това казва текста. То много повече от тези, които приемат изобилно благодата и дара на оправданието, ще царуват в живота чрез единия Исус Христос. Апостол Павел казва, че има определен начин, реакция, отговор, който ние трябва да имаме към този подарък, който Господ е дал. Той подарък е велик. Той казва много повече, много повече, много повече, много повече. И изведнъж казва, да, ама това нещо трябва да създаде някаква промяна в твоето сърце. Гордост не трябва да има. Апостол Павел казва, и всичко да имам, Коринтяни 13 глава, а любов, ако нямам, нищо не съм. Меч то звънти и кимвал, що дрънка. Любов към Бога, изобилстваща с благодарност, и тогава ни казва текста, ще царуваме в живота чрез единия Исус Христос. Ако ти си Адамов, смъртта царува в тебе. Но когато станеш Христов, ти царуваш в живота чрез Исус Христос. Тоест, падението, грехопадението и наказанието не могат изобщо да се сравнят с благословението, което получаваме в Исус Христос, нашия Господ. И това е надеждата ни, и това е утехата ни. Което означава две неща. Те са и много, ама ще изброим само няколко от тях. Много от нас си казват, значи сега Господ като нас спаси, и когато отидем в на слава, ние ще бъдем като в Едемската градина, където Адам беше и Ева, без грях, и всичко им се подчиняваше и това, но Библията не казва това. Библията казва, че ти ще бъдеш на много повече от Едемската градина. Ще ви дам няколко примера. Адам беше безсмъртен, но можеше да греши. И съгреши. Ние ще бъдем безсмъртни, но няма да можем да грешим. Обърнете внимание, Откровение ни казва накрая, че няма да има дърво за познаване на добро и зло. Защо? Защото ние от тук доброволно предаваме цялата си воля в Божиите ръце, защото Той ни е възлюбил. И ние нямаме наша воля в тези неща. Адам имаше безгрешно тяло, после съгреши, ние ще имаме какво е нашето тяло в Божието присъствие. Знаете ли фразата, която се използва? Прославено тяло. Много по-велико от това, което Адам е имал. Защо? Чрез Исус Христос. Това е ключът към цялото нещо. Адам и Ева бяха сами. Ние ще сме, надявам се да сме милиарди, милиарди в Божието присъствие. Радостта там ще е изобилна. Адам живя на земята. Ние знаете ли къде ще живеем, ни казва Словото? В ново небе и нова земя, в които няма смърт и няма всички тези неща. Та, каква е идеята? Вечността в Божието присъствие, където отиваме чрез Исус Христос, е много по-велика дори от Едемската градина. Искам да ви прочита какво казва Словото. Всъщност, вие сами може да го прочетеме. След това ангелът ми показа река с вода на живот,
бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнеца и течеше насред улиците му. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец, и листата на дърветата бяха за изцеление на народите. Никакво проклятие няма да има вече, и престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него, и неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им. Нощ няма да има вече, няма да има нужда от осветяване от светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и те ще царуват до вечни векове. Това е участта на избраните, на тези, които, както казва текста, приемат изобилно благодата и дара на оправданието. Много по-велико е. Адам и Ева имаше момент, когато не бяха в Божието присъствие. Ние ще сме постоянно, текста ни казва, ще го гледаме в лице. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им. Та спасението чрез Исус Христос е много по-велико дори от Адам и Ева преди да се грешат от състоянието, в което те са се намирали. Толкова е велик, толкова е чуден нашия Господ. Може би, когато отидем на онова място, единственото нещо, което ще ни напомня за грях, ще бъдат раните на Божия Агнец, който е бил заклан за спасението на света. Ние зло няма да помним. Защо? Защото няма да има грях. Няма да има нищо нечисто, няма да има никаква проклетия. Стих 18 продължава и казва: и така, както чрез едно прегрешение Адам дойде осъждението на всички човеци, така и чрез едно правилно дело, делото на Христос, дойде на всички човеци оправданието, което докарва живот. Което ни навежда на мисълта, че никой по никакъв начин по-човешки не може да избегне факта, че е роден в Адам. По никакъв начин. Нищо не можеш да правиш. По никакъв начин не можеш да избегнеш нито смъртта, нито нищо, и да се замразяваш. Сега, нали, има такава мания сред богатите хора, когато вече са на умиране, да са в така... замразяват ги и приносят 100-200 години, като се намери извора на младостта, като да ги събудят, да им дадат малко да пинат и да живеят завинаги. Няма да стане никога, мили брати и сестри, това нещо. Защо? Защото сам Бог е установил смъртта. То не е естествено за нашите тела. Няма да стане това нещо. Нека да пием хапчета и да витамини и всякакви такива неща, но трябва да знаем, че има един неизбежен край, ако Христос не се прибере, не дойде преди това. Не може да избегнем смъртта заради това, че сме в Адам. Обаче, така и чрез едно правилно дело, дойде за всички човеци оправданието, което докарва живот. Някои хора си казват, когато човек почине, той отиде в вечността, във вечния живот. Според Библията, вечният живот за тебе и за мене започва от момента, в който ти се покаеш за греховете си, приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител и Той стане царят в твоя живот. От този момент нататък ти започваш да живееш в предвкус на вечния живот, който цялата му консумация, реализация става в стиховите, които четахме преди малко. Вечният живот отново не е количествен, той е качествен. Основата на това, че сме в рая, в Божието присъствие, в Божието царство, според книгата Откровение, която четахме преди малко, 22 глава, беше, че Бог ще е там и ние ще бъдем в присъствието му и че ще го гледаме лице в лице. Това е. Тука ние имаме предвкус на този живот, защото въпреки греха, въпреки ограниченията на нашето тяло, на нашия ум, на нашите неща, Господ чрез Святия си Дух и Словото си ни дава тая възможност да бъдем, да застанем в Неговото присъствие. Някой път е постоянно, друг път е нагоре-надолу, нагоре-надолу, но има един предвкус, който отново поради Божиите милости чрез Исус Христос
нашия Спасител. Стих 19 казва: защото както чрез непослушанието на един човек станаха грешни мнозината, така и чрез послушанието на единия мнозината ще станат праведни. Тук ако се замислим и да си спомним историята, за която става въпрос, ще обърнем внимание, че става въпрос за две градини. Едната градина е Едемската градина, където Бог каза на Адам да не яде, обаче Адам не послуша Бог, послуша жена си и яде. Къде беше послушанието на Божия син? В една друга градина, нали така? Гецимания. Дори искам да обърна внимание на думите на Спасителя. Отче мой, ако е възможно, нека ми отмине тази чаша, не обаче както аз искам, но както ти искаш. Тук виждаме колко по-велик е Христос, Той, който носи спасението, от Адам, в който сме всички, в този кюб в греха, с това наказание. Адам беше непослушен, Христос беше послушен. Което означава, че Адам каза не на Бог, този, който, чрез който се спасяваме, каза да на Бог. И обърнете внимание на символа на всичко това нещо. Едем означаваше наслада. Адам живееше в градината, наречена наслада. И въпреки това каза не на Бог. И дойде смърт и осъждение, та до ден днешен. Исус Христос в коя градина беше? Гециманската. Думата гецимания може да означава преса за маслини или мачкане. Абе, представете си менгеме. Вторият, който носи спасението, не беше в градината на насладата, а беше в градината на мачкането, на пресата на живота, на трудностите. И въпреки това той каза да на Бог, не моята воля, а твоята да бъде Господи. И понеже беше в такава градина и каза да на Бог, какъв беше резултата? Живот, спасение, дар, благодат, мир, радост, надежда в Господа. Та отново апостол Павел тук, вдъхновен от Господ, ни казва: няма какво да сравняваш, Адам, колко е голямо това нещо, това... гледай към Христа. Той е невероятен, той е велик, като него друг няма. И в наслада да живееш, пак можеш да кажеш не на Бог. Но когато си верен на Бог, в смисъл не моята, а твоята воля да бъде, тогава идва благословение и живот. Има една много интересна фраза: чрез послушанието на единия мнозината ще станат праведни. Тук думата станат е много трудна за превод. В семинарията ни го обясняваха като един каменен стълб, който е сложен, стоящ и укрепен така, че няма падане. Тоест в увереността на Христовото дело на спасение. И аз имах веднъж такъв един момент. Веднъж трябваше, ни са дали привилегията, не трябваше, да отидем да гледаме професионален тенис матч. Там са звездите, които обикновено по телевизията гледахме. В Америка университета беше купил билети за спортистите да отидат да гледат там Джим Къри, Рагаси, Сампрас и тези тенисисти. За този матч обаче трябваше да си купиш билети 2 месеца по-рано, това беше полуфиналът, и билетите бяха много скъпи, от рода на $500 и нагоре. Като отидахме там, почти всички, които бяха от зрителите, бяха излъскани, очевидно бяха богати хора, и отиваме ние, нашия тенис отбор, с маратонки, с тенис обувките, тениски, шорти, а всичко друго е облечено, като се едно отиват на пикник. И те, които бяха като охрана, пускаха другите, нас като навидяха, почнаха да се съмняват кои сме. И ние почнахме да се съмняваме, да не са наизлъгали от университета. Обаче в момента, в който той извади списъка, и каза: Георги Гърдев, ти си от 2 месеца в този списък, заповядай. Цялото ми притеснение изчезна. Защо? Защото моето име беше застопорено в този списък. Библията казва, че твоето и моето име е записано първо в книгата на живота и второ
на дланта на нашия Господ и Спасител Исус Христос. По-голяма надежда, по-голяма благодат нямаме ли, братко и сестро? Твоята и моята увереност не е за това, че ние като християни сме били номер едно. Ние няма да бъдем никога номер едно. Дори и спасени и оправдани ние имаме нужда от присъствието на Божия Святи Дух, от пребъдване в Словото, от ходенето на църква, общуването с брати и сестри, за да можем да, що годе, да бъдем в правия път. Твоето и моето спасение е единствено поради делото на Исус Христос, в което ти си се доверил, преливаш в радост в тази благодат, чрез благодарност и чрез любов към Бога, и това нещо те циментира в твоята връзка с Бога и твоето спасение. Затова текста така казва, чрез послушанието на единия, мнозината ще бъдат циментирано праведни. Това е Божията благодат към всеки един от нас. И отгоре на всичко, автора продължава, а отгоре на това дойде и законът, за да се умножи прегрешението. Спомняте ли си, говорихме за тоя телескоп, не телескоп, ами микроскоп. Дойде закона и изведнъж ти разбра, че не е натурална причина, че си умираш естествена, ами всъщност има много неправилни неща, които са в тебе, и когато дойде законът, се умножиха прегрешенията, като основната цел на закона каква беше? Да те накара да кажеш, не мога, безсилен съм, имам нужда от помощ. Да те накара да потърсиш помощ от Господа. И текста продължава, а където се умножи грехът, приумножи се и благодата, и продължава. Така че както грехът беше царувал и докара смъртта, така да царува благодата чрез правдата и да докара вечен живот чрез Исус Христос, нашия Господ. В тези думи, тук, мили брати и сестри, не знам дали обърнахте внимание колко пъти се използва думата благодат, колко пъти се използва думата дар, колко пъти се използва факта, че ние трябва да се доверим на Бог, че Той извършва и е извършил цялото дело на спасение. Ние с нашите дела не можем да допринесем нищо с нашето спасение. И текста завършва така. Християнина има привилегията да не го е страх от смъртта. Защо? Защото доверието му в делото на Исус Христос му докарва вечен живот. Това е една невероятна реалност, мили братко и сестро. Животът ти е скрит с Христос в Бога. Нищо на този свят не може да те премахне от Божията ръка. Нищо. Стой верен за Господа. Защо няма да те премахне? Понеже си се покаял от греховете си. И си осъзнал, че си бил окаян грешник. И си извикал към Исус Христос. И си го приел за твой Господ и Спасител. И понеже си разбрал Божия дар на благодат и милост, твоето сърце прилива от любов и благодарност към Него и ти стоиш твърд в делото на Христос, като се наслаждаваш на Неговата личност и на Неговия характер, на един, който е любящ, грижовен и верен Спасител. Затова ние нямаме страх от смъртта, защото моя и твоя живот е в Божиите ръце. И каквото и да стане, ти си Божий. Апостол Павел казва, живеем ли, умираме ли, Христови сме. Някои от нас имат страх от умирането, от процеса. И от това не трябва да имаме страх. Спомните ли се, евреи, какво казва? Определено е на хората да умрат веднъж. Бог знае кога е последният ти ден. И няма да допусне секунда повече и секунда по-малко от това. Доверете се на верния Създател. Душите си, сърцата си, предайте ги на Него. Заобичайте Го с цяло сърце. Сърцата ни нека да приливат с благодарност в тая чудна благодат, която Господ ни е показал. Толкова е велико е Твоето и моето спасение.
Какво да правя с всичко това? Може би някой ще пита, което го изучавахме и което говорихме днеска. Може би днеска има две групи хора. Едната група са тия, които като слушат тия думи, сърцето им се топли, сърцето им гори. Защо? Защото още един път им се потвърждава чрез Словото за величието на това спасение и за величието на Спасителят, който ни е възлюбил и ни е дал привилегията да се наречеме Божии деца. Ако ви сте от тая група, продължавайте да пребъдвате в Господа. Той е кладенец, който няма край. Колкото повече задълбавате, толкова повече ще откривате Неговото величие и Неговата благодат. От следващата сряда ще почнем 6 глава. Четете я. Там пък ще видите благословенията и радостта, които Господ дава. Че 7, че 8 ще бъде невероятно нещо. Нашия Господ е неизследим. Не можем. Той е един вечен кладенец, постоянно бликащ с добри неща. Извор, пеем една песен, на всяка благост. Тако ви сте от тая група, на които сърцето ви се топли, се радвате и се наслаждавате, продължавайте да постоянствате в Господа. Но може би днес има една друга група тук, които си казват, бе, то звучи добре, ама малко е чуждо за мен. Дори малко, как да кажа, нереално. Толкова хубаво, че, какво е казал българина? Толкова хубаво, не е на хубаво. Призовавам ви, мили приятелю, може би не си повярвал в Бог. Може би си казал неща, които са ти казали да казваш, правиш неща, които са ти казали да правиш и това е, но очевидно е, че ти сам виждаш, че няма промяна в тебе. Няма радостта, няма го мира, няма надеждата, няма утехата, която Господ е заложил да имаме. Обърни внимание на стиховете, които казват, че е дар. Обърни внимание на стиховете, които казват, че той дар има за цел да преизобилстваш, да преливаш с благодарност и любов в тази любов, в тази благодат, която Господ ти е показал. Може би не си преминал през покаяние. Може би си казал, каквото са ти казали, направил си каквото трябва да направиш, съгласил си се с определени неща, ама лично вътре твоето сърце не е имало среща с живия Бог. И когато слушаш такива прекрасни неща, много се радваш, ама ще кажеш, че са на една ръка разстояние от тебе. Не можеш да ги усетиш в сърцето си. Богът, на който ние се покланяме, е жив Бог. Той не е философия, не е някаква идея. Той е Бог, който казва, аз искам да живея сред вас. И това е привилегията и радостта, която ние имаме. Покани Бог в твоето сърце. Ама първо, чрез покаяние, извади тия кирливи ризи, които знаеш, че имаш. Те те спират от това да изпиташ радостта и насладата на Божията любов. Ако искаш се служба, остани, за да говорим за това нещо. Но Господ благоволява в твоето и в моето спасение. Той не благоволява да отидем в ада, но е праведен и няма да остави нещо нечисто в рая. И нечисто не означава, че си безгрешен, означава, че си простен. Затова си безгрешен. Защото Бог е видял греха ти и го е взел от тебе и го е възложил на Христос. А Неговата праведност е възложил на тебе. И ти си оправдан грешник. И Бог иска да го направи със всеки един от нас. Тази вечер, всеки ден, всяка минута. Възложи на Господа товара си. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, ако има някой тук сред нас тая вечер, който не те познава като Господ и Спасител. И тия благодатни думи, Господи, не носят тая радост, която би трябвало да носят. Моля те, работи в това сърце. Освободи това сърце от клопките на сатана. И дай, Господи, спасителното си дело да влезе там. Да дойде покаяние. Да дойде, Господи, отричане от злото. Да дойде, Господи, едно желание да живее по Божия път. Благодаря ми ти, Господи. Благодаря ми ти за тая душа. Благослови я. В името на Исус. Амен.